Тази вечер сме решили да направим едни квест игри за учениците ни в Британика. Ще търсят загадки по главната на Пловдив и ще има всякакви мистерии. Такъв тип игри помагат най-вече да се сплотят, защото и в часовете ние сме на отбори и всеки от нас се стреми наистина да се усъвършенстват. Смятам, че това им харесва, че се чувстват специални, показват си костюмите, какво са приготвили и им е приятно, което е най-важно. Това ще остане като едно незабравимо преживяване за тях. За нас Хелоуин е една възможност да изкараме учениците от учебната стая. По този начин ги запознаваме с англоязичния свят и неговите празници. Като за да стигнат до дадена дестинация, учениците ще трябва да си преведат текста. Първоначално да решат всички загадки и съответно да бъдат смели и да изпълняват някои от задачите, които няма да са толкова свързани само с мислене, а по-скоро и с други групови активности, които могат да обединят учениците като един цял отбор. Нашия Хелоуин хънт смятам, че би се отразил много добре на креативността на нашите ученици. Първо на екипната работа, която изисква така доста голяма доза креативност, трябва да използват въображението си и да разрешават загадките, така че надявам се наистина да им хареса. Бъдете смели, експекто патроно и не правете dark magic. Не очаквах да е толкова интересно, наистина дойдох малко скептично, обаче наистина са го направили много интересно и много ми хареса. Аз в принцип не го празнувам този празник, за първа година го празнувам и беше много забавно. Бяха много интересни изпитания, аз си мислех, че ще направя по-като за малки деца, но наистина го бяха направили много хубаво и като за нас да е. И много ми хареса, наистина бяха интересни загадки, разхождахме се напред-назад, но не беше нещо, което очаквах. Много хубави задачки, трудно се намираха, но важното е, че спечелихме. Беше много приятно да играем в футбол. Всички заедно решавахме загадките и беше интересно. Бяха много добре измислени и като цяло тези спликове си бяха. Ми харесаха най-много. Трябваше да красиво да нареждаме. И дано да има да и до година същото. И че много благодарим за това преживяване. Наистина беше уникално. Много се радвам, че заедно прекарахме този празник. Беше супер и с другата година отново да се надяваме.